цялата страна е в сила жълт и оранжев код за опасно време. Нас кодове не ни плашат и отиваме на лов. Здравейте, пичове! Добре дошли в Level Hunting. Днес, въпреки лошото време, отиваме да ловуваме в едно село близо до Плевен. Ще видим какво ще се получи. За първ път ловуваме с Чарли, с новия сетер, който взех. И се надявам, че ще имаме доста хубави моменти с него. Айде, направо ще се видим на полето. Ей, Чарли. Браво, Чарли! Би го е това за тебе, би! Ай, Чарли! Какво става, бе? Павеле, нищо не правиш. Какво ми гърми. Оп, е го там са такова, да. Апор, Чарли! Чарли! Браво! Браво! Дай, Чарли! Дай,
Хайде, чакай, дай, дай, дай. Виж какви са тръни, това не е възможно тука да нема. Оп! Айде! Апорт! Апорт! Е, той е жив! Фанаха го, да. Апорт! Дай! Чарли! Чарли! Дадай го, бе! Оп, настойка е! Настойка е, явка! Настойка е, настойка е! Не, ето я тука вдясно от тебе! Браво! Е, и пак! И пак е жив, бе! Да! Браво, Чарли! О! Какво прави толкова фазан, бе, човек? И ето, че свърши този лов, приятели. Надявам се да ви е харесал. Според мен се получи доста добре. Доволен съм от организацията, доволен съм много и от кучето, което показа, че може да търси, че не го е страх от тръните. Намираше доста птици, направи няколко апорта, което предвид факта, че не ме познава, е доста добре. Единственото, което забелязах е, че няколко птици, които отстрелях, започваха да бягат след като бяха ударени, което ме навява на факта, че тези петици на Стърлинг, които са 30 грамови, може би са слабички за подобния лов. Напишете в коментарите вие какви патрони използвате за фазан. Надявам се клипа пак да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте го и очаквайте още много от Level Hunting.